Wer ist genug? Hey, jetzt kriegst du. Тук определено на тая плаващата статуя плажуват бая костенурки. Къде са се наредили, само че времето е доста лошо за слънчеви бани. Те просто си почиват там, водните костенурки. Търсим още някоя водна костенурка да я снимаме как плува, обаче за сега само снимаме тези, които са наредили на плаващата статуя. Тя определено обаче по някакъв начин е закотвена тази статуя, защото от вятъра се придвижва напред, обаче общо взето въртите едно място. Ако не беше закотвена, сигурно щеше да се удари някъде брега, пак тя се върти. Ту наляво, ту надясно. Гледа би, ама няма други плаващи костенурки. Само тия плажуващите на статуята. Иначе си е интересна тази статуя, нещо като метална сърна на сало. Оф, това е по-скоро елен, сега забелязах, че има и рога. Значи метален елен на сало. Пула на сало. Абе, там ми са мерна някаква водна змия, ама можете да ми се сторило.